Днес Православната църква почита свети Игнатий. Наричат го още Богоносеца, защото той е казал, че сам носи Бог в сърцето си. Игнатий Богоносец е бил един от най-добрите ученици на свети апостол Йоан Богослов и е ръкоположен за втори архиепископ на град Антиохия. По времето на император Траян в началото на II век е откаран в Рим и хвърлен на дивите зверове. На този ден в храмовете се извършва богослужение. Миряните в Кърджали също почитат празника и влизат в храма, за да се помолят на светеца и да запалят посвещ. От този ден започват и коледните празници.